Thank you for tuning in to Faith Connection. Obrigado por sintonizar a conexão da fé. Благодарим, че вие сте с нас на взаимоотношение чрез вяра, където ние помагаме да ви свържете с Господ. Здравейте, приятели! Много се радвам да съм с вас днес, да говорим от Божието Слово. Бог да ви благослови в името на Исус Христос. И днес ще гледаме една дума, която се намери в Божието Слово. Една дума, която често не се разбира правилно, защото ние не четем Словото. Просто чуваме някакъв слух за това, за онова. И аз искам да обясня тази дума. И думата е кръщение. Думата е кръщение. И преди да започнем, нека да се молиме и ще влизаме в нашия разговор за днес. Господи Исусе, благодарим Ти за това, тази възможност, за това време, което Ти си ни дал по Твоята благодат. Благодарим Ти за Твоето Слово, което имаме да четем Твоите истини, да разбираме Твой ум. Господи, бъди и благослови това време. Нека да бъде плодородно за Твоята слава. Дай ни мъдрост, дай свобода на Твой дух да толкува в нас думите на Твоето Слово. В името на Исус Христос се молим това. Амин. Сега в нашия свят, в религията, от която извинявам се, от която аз съм дошъл, има това нещо, което това неразбираемо или нещо, което не е Божието Слово, грешно разбиране на Божието Слово, че кръщение дава вечен живот. Или кръщение съживява човек. Или кръщение е нещо, което е необходимо за спасение. И просто тук от началото, преди да четем от тези стикове, нека да разберем, че никъде в Библията не намерим кръщение да даде вечен живот, кръщение да ни съживява или кръщение да върши някакво духовна работа, да кажем. Той е стъпка на покорност, стъпка на послушание, което ние трябва да вземеме, трябва да се кръщаваме, но не е за спасение. А също, извинявам се, много хора приемат кръщение като суеверие. И това също е грешно. Нали търсят късмет, търсят благословение от Господа, търсят Бог да ги гледа с добро око. И заради това се кръщават. И просто казвам тук от началото, това е суеверие. И ние отказваме това, отричаме това напълно. Няма магия във водата, няма няма специално излизане на духа на някой. Духа се дава като някой повярва в Господ. И знака на това е човек влиза във водата и показва каквото е станало вътре в него. So, нека да така от началото да разбираме, че кръщение не е за спасение, той не е за благословение, той не е за да получим, да изкараме нещо от Господ. Но, все пак, Библията говори за кръщение и аз искам ние просто да разбираме защо кръщаваме, кога се кръщава и по какъв начин трябва да кръщаваме. Нека да гледаме един стих в Библията, в Галатяни, 3 глава, 26 стих. Библията казва, защото всички сте синове Божи, чрез вярата в Христа Исуса. И следващия стих говори за, че ние сме кръстени в това тяло чрез Святия Дух. Святия Дух е единия, който върши това дело, да ни кръщава, да ни вкара в това тяло на Господ. Да, ние като работници на Бог, служители на Бог, ние кръщаваме хората.
но ние сме плътските съдове просто. Бог ни използва, за да вършим тази работа на послушание, да слушаме Господ. Но Святия Дух ни кръщава, не водно, но той ни кръщава в Божието семейство, в Божието тяло. Гледайте с мен Деяния, книгата Деяния в Новия Завет, втората глава, 41 стих. И той, който приеха на драго сърце думите му, кръстика се и се пресъединиха в ония ден около 3000 души. Извинявам се. Тук виждаме и можем да преполагаме няколко работи. И ще видим в други места, където можем да преполагаме. Но тук виждаме, че като приеха учението с драго сърце. Номер едно, трябва да приемете учението. Не може човек просто да се кръщава. И какво учение? За какво учение говориме? Нали? Аз съм вярвам в Бог. Това учение ли е? Вярвам в Исус. Това учение ли е? Аз съм вярващ. Това учение ли е? Те приеха учението първо. Забелязвай, че и второ с драго сърце. С драго сърце. На английски превода е радостно, с радост. Приеха учение. Като разбираш учението на Исус Христос, той създава радост в човек. Като разбираш какво е спасение. Като разбираш от какво сме спасени. Като разбираш коя посока отиваме и коя посока бяхме на път и как бяхме осъдени и как бяхме под проклятие, но Исус Христос от любовта на Бог дошъл на земята Исус, изпрати Исус на земята, той отишъл на кръста, пролял си кръвта за нас и като дошъл до нас тази истина от преди 2000 години, благодата на Господ и разбираме, че ако ние повярваме в Исус Христос като Божия син и призоваваме Господното име, и повярваме в Исус Христос, че ние можем да се избавиме, че нашите грехове ще бъде измити и изчистени, че Бог ще ни даде вечен живот, че вече имаме нашето име в книгата на живот при Господ, не можем да не се радваме. И човек, който разбира учението, той с радост разбира и приема. Затова, ако няма радост, човек не е учението, което Бог предлага. Това е друго учение. Ако нали, отиват за някакъв долг или на по-грабално бюро да отиват, или някой починал и отиват с толкова сериозен, сега ще се кръщавам. Човек, това е религиозен навик. Това е просто измислена религиозни човешки правила. Защото благовестието, Евангелието, като разбираш и като го приемаш, и като разбираш какво е станало, и че ти си нов човек, че ти си новороден, че ти си ново същество, че ти вече си избран народ, че ти си вече предопределен за добри дела да вършиш, да бъдеш като Исус Христос, като разбираш какъв повод имаш до престола на Бог. Човек не може да не се радваш. И кръщение е за тези, които приемат това учение. И само за тези. Не можеш да се спасиш чрез кръщение. Не, кръщение идва после. Той е добавка, той показва на другите какво е станало тук в сърцето. Виж още един пасаж с мен в Деяния, 10 глава. Извинявам се. Деяния, 10 глава, 47 стих. Библията казва, може ли някой да възпре да се кръстят с вода тия, които приеха Дух Свети, както и ние? Той продължава да казва и заповяда им да се кръстят в името на Исуса Христа. Това е Деяния, 10 глава, 47-48 стиха. Ето изискванията за кръщение. Виждаш тук, че
нямаше 6 седмици уроци преди кръщението. В Деяние 2 нямаше 8 седмици уроци, за да разберат в какво са повярвали. Нямаше 4 седмици уроци, за да разбираме, ние да преценяваме дали тези хора са истински или дали са наистина приели Христос. Няма това нещо в Божието Слово. Никъде в Божието Слово. Какво им прече? Нищо. Щом Святия Дух живее в тях, щом са повярвали, нищо не прече човек да се кръсти. Отново и отново виждаме това в Божието Слово. В историята на Павел и Сила, като излязоха от затвора, и като отишли при човека онази вечер, при затворника, за охранителя там. И той пита, какво да направя, за да се спася. И те казаха, повярвай в името Господ Исус Христос и ще се спасиш и целият ти дом. Ако четеш тази история, отидаха, миха раните на Павел и Сила, после приеха учението на Исус Христос и после те се кръстиха в една и съща вечер. Приятели, ние говорим за римски началник, римски охрана. Той не знае Божието Слово. Не му е много познат доктрините в Стария Завет, Мойсеевия закон. Щом приел с радост учението на Исус Христос, той се кръсти. Виж една последна пасаж в Деяния, 8 глава. Библията казва в 35 стих. Филип отвори устата си и като начено това писание, Исаия, благовести му за Исуса. Забелязвай. Филип благовести на етиопианеца Исуса. И нека да спрем да мислим за това за малко. От коя книга на Библията? От Стария Завет или от Новия Завет? Той взе писанията от Стария Завет, Исаия, и проповядва и благовести на човека Исус Христос. Може ли да спра тук да ти кажа, че цялата Библия е за един човек и то човек е Исус Христос. От битие до откровение има една тема на Божието Слово и това е Исус Христос. От битие, където говори, където Словото създаде света. От битие, където Бог казва в нашия образ да създадем човека. До изход, където Бог изкара негов народ от Египет. И Мойсей в пустинята удари първо камъка да даде вода и после трябваше да говори към камъка за вода. Виждаме Исус Христос. До Левит с агнето, които убиха жертвите, за които говори там. Исус Христос. До Числа, до Второ Законие, до Исус Навиев, Рут, Естир, Съди, Първо, Второ Царе, Трето, Четвърто Царе, Първо, Второ Летописи, Естир, Псалмите, Йов, пророците, Исаия, Езекия, Еремия, всички говорят за Исус Христос. Пророчества за идващо изкупление, за идващия изкупител, идващото агне. Цялото Стари Завет за Исус Христос, как ще дойде някой ден и ще управлява този свят. Как да не убиждаме този нашия цар. Как на нас ще ни роди син. И той ще се казва Бог всемогъщ, княз на мира. Това е Исус Христос. Новия завет. За кого е? За Исус Христос. Цялото Божие Слово. Дали в тъмнина го виждаме, неясно, мъгливо го виждаме, като евреи написано в Стария завет. И така го виждаме, не ли може да се открие и ние да го виждаме, ако ровиме дълбоко.
виждаме Исус Христос, до откритото Новия Завет, Исус Христос открит, Месията, Божието Слово говори за Исус Христос. Всички пътища водят към Исус. И, приятелю, единствен начин да достигаш Бога Отец е чрез Исус Христос. Ето важността на Божието Слово. Ето важността. Ето защото ние отстраняваме се сравнение на Словото. Отстраняваме къде ходиш на църква. Отстраняваме как се казваш. Отстраняваме колко дела си извършил. Отстраняваме твоето семейство, твоето име, твоите способия. Отстраняваме всичко, защото едно нещо има смисъл в очите на Бог и това е дали си приел Негов син, Исус Христос. Това е спасение. И тук Филип, благовести етиопианеца от Исаия за Исус Христос. Не за Бог само, но за Исус Христос. Продължаваме, 36 стих казва, и както си вървяха по пътя, стигнаха до една вода. И скопецът рече, ето вода, какво ми прече да се кръстя? So, ето пристигаме едно важно място. Вървят по пътя и достигат вода. Какво мислиш ти? Те достигнаха една чаша вода? Не, те достигнаха много вода. Едно езеро, една голяма локва, аз се знам, но може би морето, може би локва, може би, но нещо, където имаше много вода. И всеки път, без изключение, всеки път, когато Библията споменава за кръщение, всеки път влизат в водата. Пръскане не е кръщение. Моята религия не казва това. Няма значение. Бог каза, че ти и словото, което твоята религия използва, и в него ще намериш. Тези думи, които четем, те са от православната Библия. И в православната Библия, ако няма много вода, няма кръщение. Те влизат в водата. Даже самата дума на гръцки е думата баптизо. Ако си чул за баптистка църква, например, те са взели думата от баптизо, което е гръцката дума, която означава да потапи. В гръцки има друга дума за пръскане. Това е друга дума. Аз се родих в семейство, където ме пръснаха. Отивам в голяма басилика, по-голяма басилика, отколкото който съществува в България. В един малък град в Америка, 200 000 души. Голяма басилика с свещениците, католици, и там те почват да говорят на латински там отпред. И моето семейство там, моите родители, моите близки. И аз в ръцете там на моите родители, свещеника идва и пръска вода на моята глава. Тази глупост не се намера никъде в Божието Слово. Тази глупост е за да заблуждава народа, че те са някои, които не са. Аз не бях католик, аз не приях учението с радост, аз не мога да разбера една дума, която казват, как мога да приема учението с радост. И освен всичко това, измисли някакво менте кръщение и хвърлят вода на главата ми. Извинявам се, но това е ерес пред Господ и всеки свещеник, който върши кръщение, пръскане, ще отговори на Бог. Ще отговариш на Бог, ако правиш това или ако нямаш истинско кръщение в твоя живот. Това не се намери в Божието Слово. Исус Христос, като се кръсти, влезе в ръката. Всеки път влазъка в водата. Продължаваме. Виж там 36 стих. И както си... 37 стих, извинявам се. А Филип му каза, ако вярваш,
от все сърце може да се кръстиш. Той отговори, рече, вярвам, че Исус Христос е Син Божий. Е, това е много важен стих също. Филип каза, ако вярваш от цялото, от все сърце, ако вярваш от все сърце, ето изискването за кръщение. Вярваш ли от все сърце? Аз израснах в библейски църкви, които държат само Словото. Извън деноминациите държат само Словото. И във всяка една църква, където ходих, всяка неделя водата беше готова за кръщение. Защо? Как? Ами, приготвили си някой да се кръсти? Не знам. Но кой знае, когато някой ще вярва от все сърце? Ние какво искаме да следваме? Православието от стотни години? От 1500 години или колко е годишен? Какво искаме да следваме? Човешки правила от католическата църква от 1700 години? Какво искаме да следваме? Какво искаме да направиме? Да се заблуждаваме и да казваме един на друго, ти си добър, всичко е наред с тебе, добре, всичко е наред с тебе също. Това достатъчно ли е? Някой ден, като стоиме пред Господ, ще кажем, всички правиха това, Господи, какво да направя? Не, Той ни даде Словото и аз ви казвам Словото сега. Не защото аз съм ви враг, защото аз съм ви приятел. Сатана не иска ти да чуваш тези думи. Той не иска. Но кръщение стана веднага, като някой вярва от все сърце. Това означава, излизам на улицата днес, срещам случайен човек, който не познавам, говоря с него и казвам, и проповявам на него, благовестя на него Исус Христос, и той разбира какво казвам, и той казва, аз искам да приемам това учение, защото го разбирам, и той го приема с радост и казвам, приятелю, нека да се кръстиш. И той казва, какво ми пречи да се кръстя? И аз казвам, щом вярваш от все сърце, нека да отидем на църквата, нека да отидем на ръката, нека да отидем вкъщи в ваната. И нека да се кръстиш. Да, религиозните не им харесва това. Защото това не е в техните книги. Не могат да управляват хората по такъв начин. Но това е Божия начин. Да знаеш, ние четем от Словото. Не мой начин, не моята църква начин, това е Божия начин. Ако вярваш от все сърце, той продължаваше там и каза, той, етиопианеца каза, вярвам, че Исус Христос е Син Божий. В Йоан 5 глава има една история, където Исус Христос изцеляваше някакъв човек там и някъде в историята Исус каза, че той е Божий син. И евреите там се оплакват и роптаят там към Исус Христос или за Исус Христос, защото казаха, ако някой казва, че е Божий син, той прави себе си равен с Бог. Ето учението на Исус Христос. Ето учението, което трябва да приемаме. Че Исус Христос е Господ. Исус Христос е Господ. Колко пъти четеш Господ в Стария Завет? Господ в големи букви. Господ на Израил. Господ на господарите. Господ. Кой е Господ? Исус Христос. Исус Христос е Господ и това е учението. Човек, за да се спаси, за да се ражда отново, трябва да повярва, че Исус Христос е Господ. И след това той може да се кръсти. Виж там 38 стих, Библията казва, и заповяда да спрат колесницата, па слазаха двамата във водата, Филип и скопеца и кръсти го. Преполагам, че не влазаха в една чаша вода или една малка кана вода. Не те влазаха в много вода.
39, когато пък излязго из водата, Дух Свети слезе върху скопеца, а Филип грабне ангел Господен и скопеца го вече не видя и радостен продължи пътя си. Виж тези последни четири думи. Радостен продължи пътя си. Кръщение е външен знак на каквото е станало вътре. Това ново раждане. Нека да ви дам няколко точки. Номерно, кръщение, водно кръщение не е спасение. Духовно кръщение от Святия Дух, това е кръщение в тялото. Това е номерно. Номер две, изискванията за водно кръщение са това. Да вярваш от все сърце. Да приемаш учението на Исус Христос. Тези са изискванията на водно кръщение. Разбирам, че има хора, и вече съм казал, които приемат кръщение като някакво суеверие. И може би трябва повече обяснение на тях. Но края на сметката, ако човек вече е повярвал, вече е новороден, той влиза във водата за знак да показва на другите какво е станало в него. Номер три, той се извърши в дълбока вода. Номер четири, никъде в Божието Слово се кръщаваха бебета. Никъде в Словото се кръщаваха бебета. Никъде. Номер пет, виждаме всеки път в Божието Слово, всеки път веднага се кръстиха. Всеки път веднага. Може да има спор за Павел, за Савел, че чакаше три дена, може да има спор. Аз лично вярвам, че той приел учението на третия ден, там три дена, след като той беше слаб. Но както и да е, в същия ден, след три дена, всеки друг път веднага, и аз вярвам и Павел, веднага, какви са изискванията? Вярват от все сърце. Щом вярват от все сърце, може да се кръсти. Римляни 10 глава казва, който призове Господното име, няма да се посрами. Няма да се срамува. И ние като влизаме във водата, ние показваме, като пръстене на брак, показва на всички, които ни виждат, че ние сме на някой друг. Че ние имаме дълг на някой друг. Кръщение ни щита с Божите. И това е кръщение. Не е суеверие, нито е спасение, но то е знак, то е облекло, да кажем, че ние сме Христови. Че ние сме Христови свети. Благодаря ви, че бяхте с нас днес на взаимоотношението чрез вяра, където ние помагаме да ви свържете с Господ.